отношение на земеделието, когато говорим за ефикасност, тъй като ще говорим след малко и за съгласувателните процедури в момент на криза. И първите неща, които биват орязани, с електроенергията и много често земеделието, водите за земеделието. Така че може би в този контекст можете да кажете вашето мнение за нуждата от реформа. Тук наистина има немалка нужда и в ресурсно отношение, но има и в кадрово. Много трудно се намират хора, които да бъдат на точните места със съответната специалност. Иначе помежду се речем ние с колегите от НЕК, тъй като получаваме води през техни съоръжения, няма проблем по отношение на техническите операции. Но тези води, които те преработват, ние след това на свой ред ги поемаме и ние също ги предаваме нататък по веригата. Т.е. има една такава поточност, която ако бъде следена във времето, може да се намерят нейните слаби места и да се изчистят. Основното, което липсва на национално ниво, това е недобър комплект на контролните органи и функции. Това съм категоричен за това нещо. Басейнови дирекции не разполагат с необходимия капацитет, никакъв и като ресурс, и като финансов, и като кадрови,